колеги и гости! За нас е чест да ви приветстваме с добре дошли и да открием официално церемонията по връчване на сертификатите на Cambridge English Language Assessment. Ние като родители се чувстваме горди и щастливи, че децата взимат сертификати. Моите очаквания относно Британика се сбъднаха и дори надминаха това, което очаквах. Педагогиката, която се използва в Британика, също е на много добро ниво. Любимото ми нещо в Британика е, че бях в групи и имах възможност да направя много нови приятелства, които се надявам да останат и за напред. Любимото ми нещо в Британика бяха приятелите от 4 години. Аз научих, че винаги, даже и да не разбираш някои неща, трябва да се опориш за тях. С тези сертификати аз смятам да стигна много високо ниво на английски. Те ще ми помогнат да мога да общувам с хората, дори да си намеря работа в чужбина. Предимството на обучението в Британика със сигурност е методиката, която ги потапя изцяло в езиковата среда. Това, което бих искала да пожелая на всички курсисти, които днес получават сертификатите си, е да вярват в себе си и да помнят, че няма невъзможни неща. Скъпи гости, церемонията по връчване на сертификатите на Кембридж вече е към своя край. Бих искала да те попитам, Плами, какво за теб беше изминалата година в Британика? За мен тя бе пълна палитра от емоции. Преминавайки през куп съчинения, мъчения, упражнения, аз изпитах удоволствие от високи резултати, притеснение дали ще успея да принеса отговорите си до края на изпита, както и вълнение и радост от собствените си успехи, а и тези на останалите ми съученици. Пожелавам ви сертификатите, които извоювахте през годината, да са най-малкото нещо, от което сте се справили, и да мечтаете все по-смело и да постигате все по-големи постижения.